Ей, йо, здравейте хора, аз съм Коби. Този клип мисля, че ще бъде доста популярен. Много ще се гледа, много. Добре, днеска е 1 април. Шугувам се. Моя клип да се гледа много. Реших днеска да влогам за 1 април, защото ни чакат доста готини работи. Едни готини хора са ни изпратили готини работи. След малко ще изъм, но първо искам да си поуправя малко стаята, че е супер разхвърленото. Не, това наистина не е 1 априлска шега, наистина ще си оправя. Не е шега. Ще оправя стаята. Лъскал, блести, как така не съм се справил? Според мен е достатъчно. Така, значи тук е супер шумно, защото супер много коли минават. Обаче успях да изляза, почистих в нас, И като цял тем да си хвана трамвай, гледай сега, кола идва. Е, те как ще ми развалят влога, много са гад. Разбира се, шегувам се, никой не може да развали 10 звезден влог, щом аз съм тука. Честит 1 април, но от тези шегички. Да, знаете, че е 1 април, има и вятър и надявам се да ме чуват, супер шум, абе като цяло. Сега отивам да се вия с моята приятелка и ще снимаме нещо много готино за 1 април. Трябва ли да викам, за да се чува? What the fuck, бе, трамвай? Не, добре. Откачам. Ей, сега е тука. Ако не успея купава това трамвай, направо ще съм убия, човек. Много съм взел, обаче също съм много зле, защото го хванах. Успях! Така, значи тук що снимахме шегата за 1 април, предполагам вие вече сте я видели и получи доста добре, ако не сте гледали първо априлската ни шега, просто е 30 минутен клип, много ти благодаря. Да, ето, така правихме в първо априлската шега. Наистина много ти благодаря, че участва. Очилата, извинявай. Сега ще имам на фитнес и отиваме да вземем една много важна пратка. Така, сега отиваме към фитнеса и ще направя една малка шегичка на моя приятел Денис Първанов. Еха, така го представих, сякаш е някой депутат. Денис Първанов. Само трябва да намеря някакво местенце, където не е толкова шумно, защото направо се е мамата. A few moments later. Ало, брат. Какво става, а? Какво става? Нищо ти. Къде си? Абе, да знаеш, че няма мога да дойда. Да. Абе, не бе, наистина. Добре. Няма мога да тренирам, ме. Добре. Как така добре? Няма да дойдеш, шофи. Еми няма да мога, защото се случиха някакви драми, брат, се разделих с приятелката ми. Да, 1 април. Стига. Никой не се връзва днеска, what the fuck? Хубаво, аре, аз излизам. На втория етаж ли си? На втория съм. Ей, сайдвам. Изчакай, сайдвам. Явно той не се хвана шегата, но ще ви кажа на вас една шегичка. YouTube канала на Коби. Да. Ей, сега сме с моя човек. Денис Първанов от парламента идва. Ще чакам ли? Сега ще разбира залата. Да, не са пълна шегичката, обаче беше доста зле. Не, да ще кажа ли още една шегичка? Кажи. Абонатите ми. Та реших да направя една хубава тренировка. Започнах с гърди. Направих 3 упражнения за гърдите. След това направих и малко рамо. 2 упражнения за рамо. И завърших с 2 упражнения за бицепс. И като цяло това ми беше цялата тренировка за този ден. Мина доста успешно и аз съм доста доволен. О, от бицепс! Така сега транзична. О, тук е светлина. Ей тук. Скива, каква яка тук светлината, брато. Да направихме няколко снимки, може да го последвате в Инстаграм, защото ще ги качи 100%. Да, ще ги кача. Последвате ме, ако искате. Ей тук ще скочи долу в ъгъла. Аз не съм много важен, ама. Ако може. Аз ще си хвана трамвая, той ще се прибира и като цяло отиваме, за да си вземе вашата пратка, за която говорих малко по-рано. Трамвай ли идва? Трамвай идва, нали? Добре, сега сме... Нека да минем, ще го изчакам. Така, сега сме пред еконта и е време да си вземеме пратката, за която сме дошли. Оп. Така. Значи, пратката е в нас, се е явала на пичовете, за 0 лева, доставка, всичко.
Не ми струваше нищо буквално тази пратка. Ебала на пичовете, много точни хора. След малко ще ви покажа какво има в тази пратка. Сега трябва да отивам да едитвам видеото за 1 април, веднага да окачвам. Вие предполагам вече сте го гледали, но като цяло днеска имаме представление в НДК, т.е. не аз, ами Комеди Куба, точно така нашите хора имат представление в НДК. Днеска все пак е ден на шегата, какво може да очакваме? Гледай сега, кучетата пак ми развалят тук в... Ай, ни дей да викаш, не мога го крутища, както... Ей го, гледай го. Вързан си, нищо не можеш да ми направиш, само ми разваляш влога, не разбрали. Да, ако влога до сега ви харесва, дайте от сега да ударите един голям палец нагоре, защото много ще помогне на клипа. И като цяло днеска ще бъде... Днеска е доста... Получава ми себе, човек. Някакво кефи ме да влогвам. Някакво отвътре ми идва просто да влогвам. Шоуто днеска в НДК ще бъде според мен фантастично. Косата ми е ужасна, знам. Сега ще я да се изкъпя. Взех си пратката, взех си всичко. Днеска е готин ден. Току-що отворихме пратката и като цяло знаете какво е. От Folkstore ми изпратиха бузо, даже ми изпратиха и стикерчета, което е доста найс, Folkstore. Така че отидете долу в описанието, първия линк. Изпратиха ми Nike буза, която мисля, че доста ми отива. Комбинирах с дънките и с черни чорапки. С черните дънки, разбира се. От пръв поглед някой си викам, ева лана пичовете. Изпратиха ме, даже доставката беше от тяхната цена. В смисъл, не платих абсолютно нищо за тази буза. И затова ще е малко глупаво от моя страна или някакво да не им направя рекламка. Така че, предполагам, те си знаеха, че това идва. Просто ще им направя една готина рекламка. Folkstore е инстаграма им. Отидете долу, първия линк. Първия линк ще сложа за инстаграм профила им. Ако сте фен на old school мерчендайз, old school дрехи, нещо по-старомодно, това е вашето място, просто Folkstore. Мен много ме кефят и много се радвам, че ми изпратиха тази тениска. Супер съм доволен с Nike обувките, ще комбинирам и съм... Абе, щастлив съм, днеска съм бая щастлив. Цяло направил съм с тази тениска към НДК Comedy Club. Едитнах клипа за 1 април, сега веднага го качвам, ще направя тъмнела набързо. И ако не сте го гледали, отидете, вижте го. Най-продължителното ни целуване или нещо подобно ще го кръстя. Така че би трябвало да е миналото видео или по-миналото видео. Знам, че в момента за вас не е 1 април, но за мен е 1 април. Абе, просто да тръгваме към НДК. Сега ще хапна набързо нещо, ще кача клипа и тръгвам. Телепортираме се към НДК. Хайде. Така, значи съм пред НДК. Обаче още няма да влизам, ще изчакам приятелката ми да дойде и ще влеземе заедно. И чакаме като цяло да дойде, както винаги, тя закъснява. Но ясно, аз да закъсня. Е, добре да е, смисъл, трябваше аз да закъсня и затова отложих да се видиме 7.30, не 7. Но сега тя закъснява, смисъл... Окей, смисъл, ще го приема, приемам го. Ако отложите някоя среща на някой и после той закъснее, вие сте виновен, така че да, тук аз вземам вината. Ето кой се появи, най-сетне. Сега нямам търпение, ще им да огледаме. Само дето на къде сме? Дай нататък, ще пробваме нататък. Йоло! Сега седнахме да хапнем в Рафито. Хареса ли ти шоуто? Да, много ми хареса. Беше много добро, много добре справиха момчетата. Просто Comedy Club в НДК бяха уникални. Всички шиги бяха нови. Всички шиги бяха да, нови. Много шигите бяха наистина нови. Особено на Иван Кирков нищо не бях чул. Той всичко беше абсолютно ново за мене. Макар че беше доста кратък Иван Кирков. Да, много.
петиция, искам повече Иван Кирков. Повече, да. Аз си избрах, обаче тя все още не може да се избере. Хайде, избери се ще да. Не мога, не мога. Добре, аз тук ще мога е така да си. Просто ще ви кажа едно чао, благодаря, че гледахте този влог и като цяло това беше. Знаете, ако искате да ме подкрепите, може да отидете в desktop.bg и да използвате промокод Коби и ще получите от 3 до 6% отстъпка. Виж, не го казах само до 6%. Някои хора да знаят, че е от 3 до 6% отстъпка. И като цяло така може да ме подкрепите, може да подкрепите моя канал. Имам втори канал, за който може да се абонирате, там качвам хубав контент, смисъл, старая се и за двата канала. И като цяло беше супер яко в Comedy Club. Днеска си изкарах супер яко, бях на фитнес, снимахме първа плюската шега с нея. Бяхме на Comedy Club, получих тази тениска, която може да чекате. Първия линк долу в описанието. Идете, вижте някакви олдскул дрешки, ако ви харесват, може да си купите. И кажете, че аз съм ви изпратил, разбира се, просто е така, реших да ги рекламирам. И благодаря, че гледахте, оставете хладнокръвни, жани за кръв, бърклаци. Чао!